Добър вечер, добра понеделник вечер, добра вечер на цялата банда, на всички, които са в Facebook, в нашата страница в понеделник в 8 часа и са с предаването Питай Крис. Това е епизод 14, малко фини настройки на нашата стойка, тук имам супер подвижна стойка. Надявам се да съберем супер много хора и този път. Надявам се да дадем изключително много стойност на хората. Привет, Пепи! Така, привет! Да видим кой ще се осмели да каже добър вечер. Да видим кой ще е първия тази вечер. Ахмед, добър вечер! Радвам се, че сме заедно. Додето се напълни залата, ползвам момента да споделя малко от изминалото събитие в събота. Днес е понеделник. Първи работен ден след събитието. Супер много хора ми задаха въпроси. Крис, как мина, как бяха нещата, сподели материали, има ли снимки вече, има ли клипове, дай да видим какво стана, как се развиха нещата, имаше ли нови хора, запознали се с нови хора и така нататък. Супер много въпроси, много хора се обадиха по телефона, други минаха и така нататък. Истината е, че дори не очаквах толкова интерес към това събитие, дори не. За мен темата не беше най-интересната тема, която може да се разиска и така нататък. Но това, което се получи е, че буквално в събота се получи една магия. Супер яки хора имаше. Супер усмихнати, забавлявахме се толкова много, всички, които са били на събитието, едно голямо евала, че така реагирахте от другата страна като публика и позволявахте събитието да минава толкова добре, да се дигаме всички взаимно и ева, че участвахте толкова много и бяхте толкова ангажирани. Супер хубаво е да си на сцената и да виждаш едни хора, които не само искат да отидат на това събитие, за да вземат едни знания, но пък и са там с цялото си същество, участват, взимат думата, разказват свои казуси, супер много се смеят и така нататък. Буквално за мен съботния ден мина супер леко и неусетно. Вярвам, че за всеки един, по-между другото ползвам докато говоря за събитието в събота. Надявам се, че сте подготвили вашите въпроси. Задайте вашите въпроси, за да може да завъртим това колело и да завъртим формата. Днес очакваме, че ще сме по-малко хора, тъй като няма абсолютно никакви реклами, няма абсолютно нищо. Искаме да видим как ще стане, дали ще го има формата, дали няма да го има формата без реклами. Да видим как се получават нещата, дали има органичен трафик, дали няма, защото Facebook от последните две седмици, това, което прави, е буквално реже целият трафик. Това, което отчитаме ние, че ако не се налива в дадено нещо пари за реклама, то обикновено не стига до хората. И в момента този епизод е тестов епизод, за да видим какво точно се случва, колко хора ще се съберат без реклама и така нататък. Тази седмица не сме пускали никакви реклами за събитието. Тази седмица всичко тече по органичен трафик. И то се вижда.
до този момент, 11 минути след 8, по принцип сме между 50 и 100 човека. Добър вечер, Милене, радвам се, че сме заедно. До това време сме между 50 и 100 човека. Това, което направихме, е да тестваме, да видим Facebook наистина ли си реже толкова много трафика, наистина ли насочва всичко към реклами и така нататък. И горещо ви съветвам, ако сте човек, който залага на Facebook като платформа за да се промотира това, което прави и така нататък, имайте предвид, че от между седмица и половина две Facebook това, което прави, малко по малко реже трафика, така че общо взето имайте го в предвид. Ние пък от своя страна с този епизод тестваме това нещо и ще видим в края всъщност колко хора сме се събрали. И имаме база с статистики, колко хора се събират, когато правим реклами, и съответно колко хора се събират, когато няма реклами. И имам така недоброто усещане, че ако не влагаш в Facebook, обикновено хората, които се събираме на лайфовете през седмицата, ще се съберем и сега. Така че, ако имате въпроси, в момента 24 човека ни гледат, ако имате въпроси, всеки един от тези хора, ако имате въпроси и ги зададете, ще направим много добър формат и няма ни трябват рекламите във Facebook и така нататък. Така че, ако имате въпроси, сте вие. Доста хора, това, което ми прави впечатление е, че както и в момента 24 човека ни гледат и повечето хора си предпочитат да си гледат, да си замълчат, да не коментират, да не задават въпроси и буквално са си едни пасивни гледащи зрители, които ако просто се задействат малко повече, никой няма да ги изяде, никой няма да им каже, бе, ти що зададе такъв въпрос. Повечето хора се притесняват дали техния въпрос ще е адекватен, дали няма да е глупав, дали другите няма да ми се смеят, ама тук във Facebook, Крис, ние сме си сигурни, че ще вярвания, те имената ни са тук, всички други ще виждат какви въпроси имаме, най-много да ни се смеят и така нататък. Истината, приятели, е, че няма глупави въпроси, така че ако имате въпроси, задайте ги, за да може да ги разискаме, да направим добър формат и дори формат без да сме напълнили супер много хора от реклама и така нататък, да видим дали ще може да се получи. Така че дайте да тестваме, да сме заедно, задавайте въпроси, защото в противен случай този епизод ще го опишем тест, съответно ще го прекъснем много скоро, тъй като сме само 25 човека и най-вероятно повечето от тях се притесняват пък да зададат въпроси. Така, само да стартираме тук. Да стартираме през компютъра, за да видим добрия стар лаптоп, който ни помага да четем вашите коментари. Да говори за събитието в събота. Събрахме супер много адекватни хора от цяла България, хора, които не само дигат своите бизнеси, а и хора, които дигат целия бранш, хора, които постоянно развиват, постоянно се опитват да върват напред, хора, които разбират колко е важно да има място, откъдето да се черпи ноу-хау, тази информация, която няма откъде се набават. Повечето хора разчитат на интернет. Интернет беше средство за набиране на информация само до преди няколко години, но ако не сте разбрали, в момента живеем не в информационната ера, каквато беше доскоро, ами в социалната ера. Ерата, в която
се правят затворени групи в Facebook. Там се обсъжда този важен материал, който ни помага за ежедневната работа. Правят се въркшопи, на които се събират само най-готовите хора да растат нагоре и така нататък. Така че просто ако все още не сте в крак и все още не сте разбрали как се получават нещата и висите по форумите, където си мислите, че ще намерите информация, която ви трябва, чеквате, търсите и така нататък, ядосвате се, че никой не се е срещал с вашия проблем и така нататък. Истината е, че винаги, когато си решите във вашата глава, че сте единствения, който се е сблъскал с този проблем, имайте прави, че много, много, много сериозно грешите. Най-вероятно някъде там по земята има още хора, които са се сблъскали с вашия проблем. Някъде там в тази държава има още хора, които са се сблъскали с този проблем. Просто вие не сте в правилния канал на комуникация, т.е. вие нямате достъп до тези хора. Така че ако се ядосвате на дневна база, че не може да си решавате проблемите, че вече това с интернет не работи и така нататък, хората все по-малко споделят. Това, което трябва да направите, истината е, че това, което трябва да направите, е просто да се огледате и да смените каналите на комуникация, защото адекватните хора, запомнете нещо, адекватните хора вече почти не споделят информация, не споделят своите знания в платформи като форумите. Във форумите останаха само хейтерите, хората, които така или иначе нещо се не им харесва, все нещо са недоволни, се спорят и така нататък. И това са хората, които по принцип викат най-много, хората, които изгониха адекватните хора от този тип платформи. Така че общо взето имайте предвид, че ако търсите информация, форумите може би не са най-правилното място. Да чекнем, да видим все пак има ли хора, които са се престрашили да задават въпроси. Така. Гледат ни цели 23 човека. Сериозна бройка. За сега експеримента без наливане на средства, формата да стига до хората чрез Facebook, това е нещо, което е тотален провал. 26 човека, по принцип до този момент сме между 50 и 100 човека. Само тестваме. Лайв формата стигаше до супер много хора. Само до преди няколко малко, но явно само фенове. Милен, проблема не е, че сме малко или дали сме само фенове и така нататък. Въпросът е, че формата не стига до хората. Тоест, ако ти го виждаш в твоите нотификации от 11 000 човека, този формат го виждат много малък брой хора. Така че това е нещо, което тестваме в момента. Така, да видим какви са въпросите. Така. Петър Каменов. Така. Добре, само да видим, той има и друг въпрос. Да видим първо първия. Така. Какво се случва, ако се сипе примерно 250 мл повече масло ZF19 или ако е по-малко? Поздрави! По принцип, когато си говорим за агрегати като трансмисия, като двигател и така нататък,
Това са агрегати, които обикновено задвижващите части, т.е. въртящите се елементи, някъде излизат извън корпуса. За да излезат извън корпуса, това нещо е постигнато чрез така наречените семеринги. Когато имаме една площ, която някой е преценил, измерил, сметнал и така нататък, че тя събира еди какво си количество течност при нормална температура, и съответно, когато се загрее тази течност, тя се разширява, дига своето ниво и така нататък. Са сметнали, че може да помещава конкретната течност в това затворено пространство. Идеята е, че когато има семеринги, когато има въртящи елементи, има и налягане на тази течност, има и температура, която се повишава, т.е. имаме задигане на течността, защото се разширява. И когато има повече от течността, зависи, сега 250 мл, най-вероятно няма са фатални, но ако има литър два повече, най-вероятно пространството, което помещава конкретното масло, конкретната течност и така нататък, ще намалее значително, т.е. няма да има възможност за вентилация, което ще значи, че ще почне да напълва на най-крехките елементи. Най-крехките елементи са конкретните семеринги. Така че, общо взето, мисля, че това е най-описателното обяснение, което мога да ти дам. Така, и на Audi A4 B8 платформа 4 пак ли е с торсен при двойка TDI? Поздрави! Да, винаги двойка TDI е комбинирана с торсен диференциал. Така че, мисля, че там няма какво да се чудиш. Така, Тодор казва добър вечер. Привет, Тодор. Така, Росен казва, здравей, Крис. Карам Seat Leon 5F 1.8 TFSI. Взех колата нова и съответно сервизният интервал за смяна на масло е 2 години или 30 000 км. Според теб това окей ли или е добре все пак да се сменя на една година? Това, което мога да дам като директен съвет, като съвет за всички собственици, които искат да си пазат автомобилите, да пазат тази инвестиция, която са направили в нов автомобил или пък в автомобил, който вече е употребяван, но все още има гаранция, или пък в автомобил, който е втора употреба, няма абсолютно никаква гаранция, обаче от някъде сте чули, че маслото се сменя на всеки 30 000 км. Директният съвет е, ако искате да имате автомобил след няколко години, спазвайте интервала от 10 000 км. Защо? Защото първо, че не разполагате с условията, които разполага примерно Германия, Австрия, Швейцария, Франция, Италия. Най-малкото нещо, което е разстоянието от точка А до точка Б в тези държави е супер голямо. Разстоянието, което дава възможност на така наречения филтър за картена вентилация да си върши добре работата. Какво имам предвид? Какво прави филтъра за картена вентилация? Той има точно две функции. Едната функция е да освоява картерните пари и съответно да ги вкарва в изпускателната система за досмазване, изгаряне и така нататък. Втората му функция е да изпарява конденс. Как се образува конденс? Говорихме го в предния епизод на Питай Крис, но нека си припомним, когато
имаме едно затворено пространство с течност, която се загрява вътре, и капак в горната част се образува конденс, т.е. на капака най-горе. Това е капака на мотора. Образува се конденс. Това е нормален физичен експеримент и закон. Т.е. вие може да си го направите този експеримент в домашни условия. Слагате, пълните една тенджера с вода, слагате я на котлона, слагате един капак и ви виждате при минимално загряване какъв конденс се получава на капака. Също нещо се получава и при двигателя, и за това е филтъра за картерна вентилация, съответно и една от неговите функции – да изпарява конкретния конденс. Това обаче се случва, когато имате достатъчно пробег от точка А до точка Б, преди да загасите вашия автомобил. Другото, в противен случай, какво се получава? Малко разстояние от точка А до точка Б, гасите автомобила, той изтива, с изтиването вижте какво се случва с конденза, който е направил на капака на вашата тенджера. С изтиването този конденс пада отново в тенджерата. Това нещо се получава и при вашия мотор. И си представете, че след всяко шофиране вие гасите автомобила, отваряте капачката за наливане на масло и сипвате мъничко количество вода в вашето масло. И това е един цикъл, който се повтаря. И вие сте този човек, който казва: о, ами на мен всъщност ми е твърде скъпо да сменям масло на всеки 10 000 км, защото това не е консуматив. Но този консуматив аз мога да си го спеста и да сменям това масло на 2 години или 30 000 км. Така ще спеста 500 лева на година. И после ще си отворя разходи за 5, 10, 15 000 лева за ремонт на мотора. Второто нещо, което може да хванем е като отправна точка, защо се различават интервалите в двете държави. Ами, колко от вас, отговорете си на ум, са съгласни с това, че когато отидат в Германия, в Австрия, в Швейцария и така нататък, там въздуха е много, много по-чист. Сигурен съм, че отговора на този въпрос е еднозначно положителен в главата на всичките тези 50 човека, които успяхме да съберем с органичен трафик. Тоест, все пак Facebook не е чак толкова лош, не е чак толкова ограничил трафика. Така че да видим до края на епизода какво ще се получи. Хващаме нивото с запрашеност на въздуха. Тоест, вие се опитвате да карате в запрашена среда, на пъти наднормено запрашена среда, а вашия автомобил, на който толкова много се радвате, толкова много обичате и така нататък. И всъщност това, което се получава, че имаме въздушен филтър, който убира тези частици, но колкото и да ги убира, все пак мотора не се чувства адекватен и добре. И да хванем третата отправна точка, която е филтър купе, т.е. въздуха, който се филтрира и влиза в купето. Това е въздуха, който всеки един водач на автомобил и пасажирите, които вози, диша. И съответно дишат. Колкото и да е филтър, това запрашаване, това съответно циклите на охлаждане, на затопляне, на охлаждане, на затопляне, този прах, обикновено вадиме филтрите като скулптурни изделия,
от глина и пясък, така че общо взето вие си сметнете дали можете да си позволите да употребявате автомобила 30 000 км и след това вече да му смените маслото и консумативите. Като маслото и консумативите са най-нишия разход по един автомобил. Тоест, абсолютно никога, абсолютно нищо да не правите, това е базовия, най-долу на пирамидата разход по този автомобил. Тоест, вие го закупувате и дори да не му се плащат данъци, осигуровки и така нататък и така нататък, след една година вие трябва да замените маслото, тъй като автомобилът не е каран и то не е адекватно за употреба, за смазка и така нататък. Така че, общо взето, погледнете в миналото, вижте там, питайте вашите дядовци, бащи, прадядовци и така нататък, на колко те са си сменяли маслата, какво е било разбирането и така нататък. И тук някой ще каже, даде, ама там маслата бяха едни, тук са съвсем други. Приятели, истината е, че тогава бяха двигатели, тогава това, което се сипваше, бяха масла, сега има малко повече добавки в маслата и така нататък. Така че вижте с старите коли какво беше и не следвайте тенденцията на производители, на дилъри и така нататък, която е една така обвита с доста задни мисли, идея на годишна база все по-малко пари да се харчи за конкретни автомобил и след това да изхарчите изведнъж една огромна сума за конкретния автомобил, дали ще е за ремонт на дали ще е за ремонт на двигател, дали ще е за ремонт на кутия, защото не е сменено маслото, дали ще е за или какъв си ремонт и така нататък. Така че, общо взето, ако не искате да върнете този заем, който взимате всеки път, когато решите да спестите от консумативи, вие теглите кредит. Кредит от състоянието на конкретния автомобил. И съответно в добрия стар доставчик, добрата стара храна. И съответно вие дърпате кредит от бъдещето, в който съответно е много вероятно, че съвсем скоро този двигател, тази кутия и така нататък ще иска да върнете тези пари, които сте взели на куп само че, т.е. за ремонта на тази кутия, на този мотор и така нататък. Така че подхождайте сериозно към поддръжката. Всяко нещо, всяка машина, всеки въртящ елемент има интервал за поддръжка. Без значение дали ще са километри, дали ще е времеви интервал, дали ще е часови интервал, защото някои машини имат еди колко си часа работа, след това трябва да се обслужат. Все още човечеството не е успяло да измисли агрегат, който да не се обслужва. Все още човечеството не е успяло да измисли масло, което с работата и с отделянето на нормалния, както знаете, когато има въртящи елементи, се отделя фин метален прах. Метален прах, който се отделя в процеса на триене. Тоест, той насища маслото. И когато има такова насищане с фин метален прах или по-едър метален прах, съответно след години това масло и след километри най-вероятно не е най-доброто масло, така че все още не са измислили масло, което се почиства само, което се отаява само, някакви филтри, които да го убират, да го изкарват извън на затворени агрегати и така нататък. Така че общо взето
ти си преценяваш, всеки един си преценява. Ако можете да си позволите да пестите от най-елементарните неща, пестете. Ако не можете, грижете се, грижете се, додето е време. Така че, Росен, надявам се, че съм ти бил полезен. Така. Геннадий. Не задавам въпрос, защото карам Passat B5 от 10 години и освен обслужването друго, нищо не съм оправил. Двигател 1.9, 131 коня, супер доволен съм. Иначе, вие сте супер и съм ви фен. Благодаря, Геннадий. Това мнение също е полезно за нас. Това мнение също е полезно за социума. Така че, не си мълчете, приятели, не гледайте просто. Кажете едно добър вечер, кажете... Абе, аз ви се радвам, има смисъл от това, което правите. Защото ние с екипа пък нямаме тази обратна връзка от ваша страна, нямаме това поведение, което ни подсказва дали трябва да вървим напред или пък този формат вече не се харесва, трябва да измислим нещо ново и така нататък. Така че много е полезно, просто споделяйте това, което ви е в главата. Без значение дали е добро или не. Така, Стефан пита: Привет, Крис, наистина ли новите S7-ци и S6-ци ще са с дизелови мотори и по-конкретно тройка? И какво мислиш по въпроса? От V10 на V8 към V6 и то към дизел. Защо? Това, което мога ти дам директен отговор е, че отговорът е не, няма да бъдат. Може да се огледаш, Стефане, какво се случва в Германия в момента и как супер много хора и супер много огромни пространства, градове и така нататък всъщност забраняват дизелите, отървават се от дизелите и така нататък. Така че, общо взето, това е една технология, която малко по малко се движи към вратата. Така че, общо взето, не мисля, че някой ще вложи в най-върховите му модели, т.е. в моделите, които му изкарват най-големи доходи. Т.е. там е един модел, който е с много висок марш на продажба, т.е. много високи доходи, които отидат към производителя. Не мисля, че някой би си прецакал този продукт и да го хвърли в обратна посока, така че по-скоро не. Не мисля, че нещо такова ще стане. По-скоро каква е тенденцията? Тенденцията да върви към хибридните варианти и към електричеството. Така че по-скоро да отиде към електричество, отколкото към дизел. Мисля, че това е конкретният отговор, който търсиш, така че не се притеснявай. Така. Да видим. Владимир Димитров. Здрасти, как да си поръчам оригинални части и консумативи през DAS Auto? Това, което мога да направиш, Влади, директно е да пишеш какво ти трябва на лично съобщение на страницата на DAS Auto. Там колегите, приложи ви номер за конкретния автомобил, който ти трябва. Там колегите ще обработят твоето запитване, ще ти дадат цени и ако те устройват, съответно ще можеш да направиш своята поръчка. Процесът е елементарен. Другото нещо, което можеш да направиш, директно да се обадиш по телефона и да питаш точно каквото ти трябва. И третия вариант, който можеш да избереш, е да дойдеш просто на място, да ни видиш, да получиш няколко усмивки на место и да кажеш какво ти трябва, колегите от екипа да ти извадят конкретните части и ти да си тръгнеш с усмивка. Това са вариантите за теб. Така. Да видим какво се случва надолу.
Така, Петър казва: благодаря, машина, успехи. Благодаря, Пепи. Така, Йордан Йорданов, здравей, Крис. Ауди A4 B6 2.5 TDI 163 коня. При замяна на лошчето за чистачките, след това при сглобяване на чистачките по обратен ред. Останаха да светят лампичките против прибуксуване на колелата и сигналната лампичка за проблем в спирачките. Трябва ли обучение на датчика на ъгъла на завиване на волана с вакуум? Колата не е Quattro. Задължително трябва адаптация. Това, което можеш да направиш, е директно да чекнеш Basic Settings и да видиш какво се случва с датчик G85. Там най-вероятно с вакуум не съм най-адекватният човек, т.е. Сега покрай това, което мога да кажа, сега покрай апдейта на тестерите, както доста от вас знаят, заменихме тестерите от последния вид към от предпоследния към последния вид, и докато се качат програми, докато се конфигурират тестерите и така нататък, имаме оригинален VCD или VACOM в старото му име и така нататък, и използваме него като решение за някакви дребни процедури, като четене на някакви грешки, качване на нафта и така нататък. Супер тегъл! Буквално ми се щупи главата на хиляди пъти. Така че не знам как работят на ежедневна база хората. Това е официалната версия, оригинален кабел за сумата и пари, не помня вече, над 500 кусо лева беше, с последната версия на софтуера и автомобили като A6-ца 2017-18 година, този VCD не може да подкачи нафта и казва ми, тази функция не е достъпна за това нещо. И супер тегало. Аз не знам как се работи на ежедневна база. Затова пък не следващото, а последващото събитие, което организираме, помежду другото сега пускаме две събития, не едно, а две. Следващото събитие за скоростни кутии и диференциали. Ще разглеждаме S-Tronic, DSG, диференциалите и така нататък. 1 юни ще е събитието, а пък след това ни очаква електрическите системи, диагностиките. За диагностиките ще коментираме точно това, с какви решения, дори евтини решения, ние да работиме адекватно, качествено и така нататък, и да си спестяваме време, защото в крайна сметка най-важното нещо, което може да правим, е просто да спестяваме нашето време, съответно да сме по-продуктивни, да постигаме по-добри резултати. И там ще си говорим вече какви са инструментите, дори и копията на инструментите, как ни спестяват време, и съм много по-нагоре в нивата в сравнение с инструменти като VCDS, който само да спомена, че това е любителска диагностика, т.е. тя е направена от любители. Хванали са се просто някакви хора, дето са обичали много да се занимават със своите автомобили и са направили, копирали са от тук малко, от там малко, от третото малко, и са събрали този тестер и съответно са го пуснали първо за щатите. Видяли са, че там се продава и върви, т.е. достатъчно адекватен е човек, когато си е в гаража, просто си прочете някакви грешки, след това се ориентира към сервис и така нататък.
И съответно пък са видяли, че това нещо тръгва да върви и са изградили бизнес модел покрай него. Тоест е почнало да се продава, малко-малко е станало световен обителски продукт. Оттам вече китайците са го взели, направили са му хиляди милиони кубрилиони копия и така нататък. И тук се купуват такива копия за по 40-50 лева и вече се изграждат цели сервизи около тия копия и така нататък. Така че общо взето положението е сватално. Виж с ВЦД са Дани. Дани, помежду другото, е един от хората, които инвестира много в себе си, т.е. един от хората, които идват по повечето ни живи събития, хората, които използват нашите продукти, така че общо взето това, което мога да ти дам директно като съвет, виж в Basic Settings какво се случва с G85, там ще видиш вече самата процедура как те води и мисля, че си решиш проблема, това е елементарен. Така, Йорданов, така, само че тук на български вече, Адаш на Дани. Така, пита, как да разчитаме кодинга с цветните точки от пружините? Има ли каталог за вас за тези цветове и товароносимост? Това, което мога да се направи, тези цветове, всеки един цвят отговаря на така наречените PR номера. Дали ще е S-Line, дали ще е нормално, дали ще е високо укачване, дали ще е off-road укачване и така нататък. Дали ще е спортно укачване, това са неща, които могат да се видят през оригиналните програми. Тоест, с конкретни PR номера се виждат конкретните цветове, вижда се за какво отговарят точно на конкретните шасита, има определени цветови кодове, така че това става само през оригиналните програми. Няма каталог, който да може да обхване толкова много цветови маркировки на толкова много модели. Поне аз не съм срещал такъв, така че общо взето мисля, че това ти е единствения вариант. Тоест, взимаш си идеята, взимаш шасито на твой автомобил, отиваш в някое дилърство и казваш за това шаси искам да видим ето тази идея в какви цветови диапазони върви и съответно дилърите би трябвало да ти извадат и това да се получи по най-адекватния за теб начин или съответно по това шаси какви цветови възможности има на пружините и съответно те ще ти кажат за конкретния модел какво се предлага и какво би станало за теб. Така че мисля, че това е най-адекватното, което може да се направи, Дани, за теб. Така, Стамат може би. Така, здравей, Крис, вярно ли вече новите мехатроници са закодирани? Само при лицензиран сервис трябва да се сменя. Това, което мога да ти дам като директен ноу-хау е, че мехатрониците след 13-та година всичките са с компонент Protection и този компонент Protection се маха изключително и само чрез онлайн връзка с сървърите на Volkswagen, Audi, Porsche, Seat, Skoda и така нататък. Дори в евтините платформи като Skoda, като Seat след 13-та година и съответно на Seat след 14-та година започнаха да слагат така наречен компонент Protection или пък да ги завързват за имобилайзерите. Така че истината е, че повечето компоненти в автомобилите върват натам. Така че най-вероятно след време хората, които нямат такъв тип достъп, ще са много зависими от хората, които разполагат с този тип достъп, защото това, което се превърна с течение на времето, това, което направиха производителите,
този тип достъп, той се превърна в една покупна единица, т.е. когато разполага с това нещо, това е еквивалент на един ресурс, скъп колкото парите, така че, т.е. равен колкото парите. Така че ти можеш да отделяш едно количество пари, съответно да го разменяш за едно количество достъп до конкретния сървър. Така се получават нещата, така ще функционират за бъдеще. Така че ориентирайте се, както казах по-рано, вече не сме в информационната ера, вече сме в социалната. Така че гледайте как да се ориентирате, за да не останете в старата ера. Така. Чико Асенов, след смяната на маслото, има ли начин за проверка дали наистина е сменено, освен чрез проверка на масления филтър или чрез химическа разбивка в лаборатория? За това нещо все още не знам начин, така че не мога да дам адекватен отговор. Така. Иван Минчев пита: добър вечер, Крис. Audi B8, двойка TFSI и 3 литра дизел. Какво ти е мнението? Мнението ми е, че и двете платформи са достатъчно добри, достатъчно адекватни. Това, което мога ти дам като директен съвет е: виж на теб какво ще ти е по-удобно, виж на теб какво ще ти е по джоба, т.е. виж какви са разходите на годишна база и предпочити това, което е по-близко до теб. Не се надскачай в избора, защото в противен случай това, което се получава, е, че просто тези коли почват да се занемаряват, почват да им пада стойността, сваля стойността и на всички останали, като после се пуска в сайтовете за продажба на автомобили и така нататък. Това е един завъртян кръг. Защо? Защото хората не си правят първоначалната сметка, която е елементарна. Просто сядаме с добрия стар бял лист, звъниме в първото дилърство или в някакъв адекватен обект и така нататък. И това, което искаме, е план за поддръжката на годишна база. Ако имаме този план, е много лесно да си сметнем дали ако този автомобил ще ни струва 5000 лева на година и ние взимаме... Добре, тук имаме два варианта. Единия е двойка TFSI, другия е тройка TFSI. Много е лесно да се сметне, ако единия ни струва двойка TFSI 5000 лева на година, другия ни струва 9000 лева на година. Това, което е елементарно да се сметне, е аз имам примерно 1500 лева на година, на месец. В годината тези пари са 18 000 лева. Аз мога ли да дам от тези 18 000 лева 5000 лева за поддръжка на този автомобил в най-добрия случай? Слагаме си чертата и да, не. В другия случай взимам 18 000 лева. Мога ли да дам от тези 18 000 лева 9 в годината за поддръжка на този автомобил? Да, не. И всеки сам си преценява. Тоест, прави се елементарната бакалска сметка и съответно нещата върват. Така че и двете платформи са достатъчно добри. Въпрос е ти дали си достатъчно добър за тях. Така че задай си този въпрос и на всеки един, който съответно иска да притежава даден автомобил, просто да си направи добрата стара бакалска сметка. Добрата стара бакалска сметка, която отговаря на въпроса дали ние сме достатъчно добри за конкретния автомобил. Така. Така, добре. Димо казва: здравей, Крис! След обслужване веригите на A5 27 TDI колата на равно върви, но така, добре, колата на равно
върви, но при малко неравност почва да се форсира. Колата е нов нос и имаше лек удар. Благодаря. Първо, две неща. Зависи какви вериги са вложени в ремонта. Супер, супер, супер китайски алтернативи има вече. Виждаме какви ли не неща. Направо не знам как хората, не знам как потребителите, как хората, които работят в сервизите, се доверяват на най-големите алтернативи, влагат най-големите алтернативи в ремонтите по смяна на верижно задвижване и само за да се сложи този чек и после да се почнат с проблемите, които описваш и ти. Второто нещо, което трябва също да се чекне е кой е човек, който е правил конкретния ремонт, кой е човек, който е сменял тези вериги и дали се справил, дали има достатъчно опит, за да ги направи. Така че това са двата въпроса, които трябва да си зададеш, за да намериш отговор на твой проблем. За съжаление, Димо, супер, супер много хора, супер много собственици на автомобили попадат в твоето положение. Защото тези автомобили, колкото повече устаряват, толкова повече собствениците им се доверяват на хора, които не са достатъчно компетентни. Няма какво да се лъжим, няма какво да си говорим глупости. Вкарват се в някакви сервизи, знайни, незнайни, някакви части се слагат, дето са знайни, незнайни. После на ежедневна база виждаме супер много оплаквания. Така че, общо взето, ти си поредния случай, който потвърждава това нещо. Така че, отговори си на тези два въпроса и ти пожелавам успех в решаването на конкретния проблем. Така. Пепи казва. Така. На 2.5 и други вак, знаеш, в филтърната кутия, освен основния въздуховод, има и още един отвор към калника. За какво е той? Не знам какъв е въздуха, но този филтър трябва да се сменя на 3 месеца макс. Поздрави! Другия въздуховод е за вкарване на... Зависи от платформата, но другия въздуховод най-често е за вкарване на свеж студен въздух в кутията. На по-новите платформи това е цяла клапа, която отваря и вкарва така наречения свеж въздух, който изравнява пък баланса вътре в самата кутия, т.е. налягането. Това са нещата. Доста често пък имаме и допълнителни тръби, които от филтъра дърпат директно дали ще е прекосмокачка, дали ще е допълнителна печка и така нататък. Какви цветущи думи за един автомобил. Печки, прекосмокачки, печката за допълнително подгряване. Едното нещо не е готварска печка, а второто нещо е така наречената помпа за допълнително нагнетяване на въздух, наречена по-български прахосмокачка. Така че, това са вариантите. Така, Петю казва: здравей, Крис, относно Audi A4 B8 Avant, колата разполага с панорамен стъклен таван. Излиза течна вода върху стелката отпред в дясно, някъде между жабката и дясната страница на колата. Според теб, свързано ли е с тавана? Петю, според мен не само, че е свързано с тавана, ами си е направо тавана. Тези тавани се обслужват след всеки зимен сезон. Тоест, още малко като се затопли времето, тези тавани се обслужват. Това, което се прави е, че се почистват дренажните канали, почистват се релсите, подлежат на допълнително смазване, т.е. сменя се тази смазка, по която върви този таван, почистват всички канали и всичко, което е като отводняване. Защото доста често всички тези
клончета, шумки, листенца, прах, цялата мръсотия, лугата, която мятат и така нататък, запушват дренажите на твоя панорамен или пък шибидах таван. Така че, общо взето, това са нещата, които трябва да се чекнат, за да може да се реши проблема. Така. Димо ти е отговорил. Така. Добър вечер. Казва Димитър Димитров. Напред и нагоре. Супер сте. Благодаря. Благодаря, Димитър. Така, Теодора пита колко струва тоя учебник. Става въпрос за тоя учебник. В момента тоя учебник е намален от 23 лева, от 23 лева с право на връщане на парите. Тоест, ако не ви хареса конкретния учебник или всички други, вече са 4 учебници. Вече сме в библиотека, вече са 4 учебника. Ако който и да учебник не ви хареса, всички наши продукти са с връщане на парите. Тоест, взимате го, прочитате го, не ви харесва, или пък го прочитате и казвате: е, аз го прочетах, взех си каквото ми е, каквото ми е кеф, сега ще им го върна на тия олигофрените там от Das Auto или както сте ни кръстили, и ще си взема парите обратно. Така че този учебник е с право на връщане и всичко, което имаме като продукти, е с право на връщане. В момента от 23 лева, още няколко дни, докато може би се изчерпат тиража, защото сме на тази права, той е намален на 19 лева. Може да го чекнете в линка по-горе, помежду другото, и съответно пък оттам да се заяви. Това, което съветвам, е: набавете си го, тъй като ще стане като с учебника за ремъчното задвижване, който вече няма бройки. Това, което стана там, е, че много хора се чудиха дали да си взема, дали да не си взема, дали да си взема, дали да не си взема, дали да си взема, дали да не си взема, да не си взема. И тиража свърши. И между тиража се чака обикновено доста време, така че общо взето сега в момента се пълни един списък с чакащи. Така че вие си знаете, чекнете линка по-горе и си вземете бройка, додето има бройка. Така че да не чакате след това. Надявам се, че съм бил така. Стефан пък казва: аз също съм учуден, точно заради същите причини и преминаването към електрически автомобили, но за Европа е официално обявено всички големи автомобили, медиите имат статии по въпроса. Да, общо взето това, което си говорихме за S6-ите, S7-ите и така нататък, дали ще са дизелови мотори, най-вероятно никога няма да са. Така, Христо ме пита, Христо Стоянов ме пита: здравей, Крис, ако трябва да избираш мотор на Audi, кой би избрал? 2.7 TDI или 3 TDI? Задължително, недвусмислено бих избрал 3 TDI мотора. Според мен 2.7 мотора е безмислен мотор. Той е така наречения наследник на 2.5 TDI. Пуснаха го като мъжинен вариант между 2.5 TDI и 3 TDI и не случайно във времето го спряха. Тоест, вече не можеш да си го купиш на нов автомобил. Така че общо взето не се насочва и натам. Ако ги погледнем във времето, колкото и да се развива 3 TDI, той си е мотор, който остава във времето. Той си е мотор, който е технология, върху която производителът инвестира и развива. Така че 2.7 е нещо, което е безумно. Не инвестирай там. Така. Йордан Йорданов, благодаря. Радвам се, че съм бил полезен, Дани. Така.
Геннади казва: Крис, ще се радвам да разкажеш за 48-волтовата мрежа при новите платформи. Какви са плюсовете? А за това всъщност имаме цяло събитие и го обсъждахме в... Само да видя къде ми изчезна чашата с водата. Обсъждахме го в въркшопа за ходова част, тъй като 48-волтовата система към този момент се използва предимно за компоненти, които са свързани с окачването. Вече елементи, които са разчитали на хидравличен принцип и така нататък, вече са захранени от 48-волтовата система. Вече задните рейки също са захранени на някои модели от 48-волтовата система, така че общо взето това е бъдещето. Ще видим как ще се развие в времето, но това е тема, която може да говорим в 5 епизода на Питай Крис и само за това да си говорим и да няма допълнителни въпроси, така че общо взето така. Димитър Борисов, добър вечер, привет. Така, Иван, благодаря ти. Благодаря за въпроса, Иване. Така, Йордан Йорданов, благодаря за отговора. Крис, потвърди това, което знаех. Радвам се, че съм бил това потвърждение, което вече си знаел. Така, Асен казва: здравей, Крис, при Audi A4 B8 има проблем в лагера на лявата полоска. Разбива се, ако не се лъжа, сте правили лайв за това или съм виждал снимка, или ремонтен комплект, или не съм запомнил правилно. Асенка, това, което мога да ти кажа, приятелю, е, че си запомнил всичко в много голям детайл. Тоест, имали сме лайв. Само секунда, че нещо в Фейсбук ни прекъсна тук живата връзка. Така, имали сме лайв, имали сме снимков материал, имало е и ремонтен комплект. Така че всичко, което си изборил, си го и запомнил. Да, наистина при платформите с S-Tronic, това са A6-тици, A7-тици, Q5-тици, A4-ки, A5-тици и така нататък, имаме проблем с лагера на свръзката към лявата полоска и по-конкретно казано, ако седите в автомобила към полоската, която ви е в краката, т.е. ако сте на местото на шофьора. Така че имаме си и заводски проблем. Доста извращения виждаме там. Доста хора правят някакви втулки, набиват, стържат корпус кутия, после се получават ни луфтове диференциала, някакви неща, които нямат оправия после, и тия кутии стават, почват да видят като линейки в края на краищата, като теглиш чертата, трябва да свалиш кутията. Това, което си направили от завода като оригинално решение, е ремонтния комплект, който си видял. И това, което повечето хора пропускат, е съответно, че трябва да си апдейтват знанията. И винаги, когато си мислите, приятели, че вие първи попадате на някой проблем, най-вероятно канала ви за ресърч, комуникацията и така нататък, и вашата способност за търсене най-вероятно не е достатъчно развита. Така че повечето хора си мислят, че те са първи, те са тези откриватели и така нататък. Истината е, че никой от вас не открива топлата вода сега. И истината е, че никой от нас няма да я открие
така, в ежедневната си работа, така че просто питайте, търсете и тези формати са за вас, така че общо взето питайте. Откъде можеш да вземеш ремонтния комплект? Можеш да го вземеш както от нас, така и от всеки един представител на официален представител на марката. Така. Димитър Борисов. Крис, какво трябва да гледам на бус LT 1.9 TDI 110 коня? Какви са му слабостите? Митак, при нас не правим бусове. Тоест ние дори не специализираме в бусовете, така че не мога ти дам адекватен отговор на този въпрос. Така, Георги пита, здравей Крис, какво ти е мнението за застраховането на автомобила? Примерно за рисковете ПТП, кражба, злоумишленост и други. Работата им с сервизите. Работата им с сервизите под всяка критика. Застраховането си е нещо, което е добър инструмент. Инструмент, който съответно е в услуга на потребителя, просто потребителя доста често не го използва правилно. Както знаем, чука е добър инструмент, който може да го използваме за това да построим цяла къща, а чукът е и добър инструмент, за да убием човек. Така че, общо взето, зависи как се ползват инструментите. Повечето потребители използват инструмента за страховане по грешния начин. Така че, общо взето, ако имаш пък някакви въпроси на тема застраховане, автомобилно застраховане и така нататък, виж кои са адекватните хора, към които можеш да ги зададеш. Виж кой може да ти даде адекватен съвет за това как се ползват тези инструменти, т.е. да ти даде едни инструкции за употреба на конкретния инструмент. Да ти кажеш, това е чук, с този чук не се убиват хора, с този чук се строят къщи. Това са пирони, ето ги дъските, с тези дъски и с помощта на чука можеш да построиш къща, с която да живее семейството, дъра-дъра-дъра. Така че намери човек, който да е адекватен и да може да даде конкретни насоки. Така. Стефан казва, здрасти Крис, на колко километра се обслужва веригата на масената помпа на 1.9 105 коня BGB? Само секунда. Масената помпа на този мотор зависи нали, в Volkswagen, в Шкода и така нататък, но веригата на масената помпа спокойно издържа до 300 000 км, така че общо взето преди това няма смисъл дори да се отваря, да се чеква, да видиш какво се случва. Така че, така. Димитър Стефанов, последен въпрос. Помежду другото е това за вечерта, така че доста напреднахме във времето, доста прескочихме часа, единия час, в който правим пита Крис, така че последен въпрос. Димитър Стефанов, здрасти Крис, привет Димитър. Audi A3, двойка TDI, 140 коня, CBAB. Доливам 2 литра масло за 10 000 км. Не пуши, от какво може да е някаква насока, ако може, благодаря предварително. Давам ти директна насока. Тези мотори имат филтри за картерна вентилация. Това е елемент, който е филтър с нищо по-различен от останалите филтри на автомобила. Тоест въздушния филтър,
масления филтър, горивния филтър, филтъра на купето и така нататък. Този филтър се сменя на всеки 80 000 км. Повечето хора не знаят, други пък го отлагат и така нататък, и този филтър се пробива. С неговото пробиване почва, освен масени пари в въздушната система, да вкарва чисто масло в нея. Когато вкарваме чисто масло в въздушната система, най-малкото то отива в цилиндрите и се изгаря там. Така че тези 2 литра най-вероятно просто твой двигател си ги изгаря, защото това, което е станало, е, че се направил един мост между главата и въздушната система и се вкарва едно масло и то си отива еднопосочно и се изгаря вътре в мотора. Така че общо взето това, което се получава, е, че маслото ти отива в цилиндрите за изгаряне. Така че чекнете филтъра, супер елементарно е, правил съм хиляди лайфове по въпроса, обяснявал съм на хиляди места, събития, хора и така нататък. Така че чекнете просто какви материали има, вижте как се чеква този филтър и това, което трябва да направите, просто го замените. Това е всичко, което мога ти дам. Пък в някои следващи епизоди сподели как се държи автомобила вече с новия филтър и как сте стигнали до решение на проблема. Това беше последния въпрос, приятели. Радвам се, че тази вечер бяхме заедно. Благодаря на всички. Благодаря, че направихме и 14-ти епизод. Макар и с по-малко хора, просто тествахме концепцията. Ако не влагаме средства, дори минимални в рекламата във Facebook, дали този формат ще стигне до достатъчно много хора. Виждам статистиките. Радвам се, че, както каза един човек в началото, тук сме само истинските фенове. Радвам се, че само истинските фенове си бяхме заедно тази вечер. Радвам се, че направихме и този епизод достатъчно стойностен. Радвам се, че той ще остане в пространството. Много хора ще могат да се припознават в проблемите, да решат своите проблеми. И за това ще сме ви доволни всички ние. Аз от своя страна, като човек, който отговаря, вие от своя страна, като хората, които задавате адекватните въпроси, така че общо взето ще се радвам да се видим и следващия понеделник, в който ще направим епизод 15. Така че пожелавам лека вечер на всеки един от вас. Благодаря за изчерпателните въпроси. Благодаря, че бяхме заедно и тази вечер. Лека вечер от мен, приятели, и до нови срещи!